Здравейте! Това е четвъртата част от поредицата как да си направим домашен хляб от квас. Подготвила съм си една тава, в която ще разтегна тестото и ще го премеся лекичко. Една купа, която ще поръся малко с брашно и ще сложа тестото да тасва финално в хладилник. Това е тестото ми, което вече е втасало 3 часа след последното разтягане. Изсипвам го с помощта на лъжицата в купата, в тавата. И започва разтягането на тестото, като подпъхвам ръцете си под него и се стремя да заема най-голяма площ от тавата и да го разтегна. Загръщам на едната страна, загръщам на другата страна, изчиствам ако има полепнало брашно отгоре и почвам да навивам тестото. Изчиствам отдолу лекичко от брашното и меся, като подпъхвам пръстите си под топката с тестото. Мога да поръся малко отгоре и продължавам. Не дълго се меси така. 1-2 пъти поръсвам с брашно отгоре и меся, като подпъхвам пръстите си под топката тесто. Поставям тестото с горната част към дъното на купата, в която ще втасва 11-12 часа в хладилник и прищипвам това, което се отваря на дъното. Ето така. Поръсвам го с брашно. Не е нужно да ползвате сито. Важното е да се завие добре с кърпата. Слагам една допълнителна кърпа отгоре и тази купа ще я сложа в хладилник. Ще стои 11-12 часа и утре сутринта ще прехвърля в тава и ще пека хляба с квас. До следващия път!